Здравейте на нашето внимание. Лодка Tahoe Q6, шестица 2005 година. Намира се в момента в Америка, квартал на Чикаго, купена от Индиана. Карана само в сладка вода. 6 метра и 10 сантиметра дълга, 2,50 почти широка, 9 местна, с собствен трейлер Tahoe, заводски, резервна гума, сгъваем теглич, за да има място в гаража да се прибира по-лесно. Лодката е SF, което означава ски и риболов, с електрически мотор, който се закрепва тук за безшумно предвижване на лодката към рибата. Както виждате, има и локатор GPS Lowrance. Това е GPS-а, дълбокомер и Fish Finder. Оттатък го виждате монтиран от дясната страна. Fish Finder как беше в България, как му казаха? Намервач на риба, сонар, да. Перфектно състояние. Двигател Mercury, малко по-голямо отколкото трябва, но няма спиране. 8 цилиндра, 5 литра, 5000 кубика, 260 коня. Скиор, 2, 3, 4, няма никакво значение. Опъва ги и пита за още. Мощността е толкова голяма, че просто не може да се използва максимално. Ето още веднъж сонара. Това е и дълбокомер, и GPS, и сонар, и с доста уреди по него. Ние включим в момента с CD плеера, с радио. Мисля, че казах, че е за 9 човека. Отлично състояние. Морско изпълнение, дълбоко В. Устойчива и на вълни, както се казва. Не е като малката четворка или петица, която е просто като мида. Малко ще ви покажа двигателя. Лодката ще бъде в поречето на река Арда. Там може да я проверите като мощно състояние. Просто е перфектно. Има хора, които ще ви обърнат внимание. За клиентите на Бетика телефона е 0361, това е кода на Кърджали 62272. MTL 188-941-946 и завивател 1878 100 711. За вас, на вашите въпроси ще отговаря Любо, той ще брои парите, след като харесате лодката. Не бързайте, няма нужда да сте 10 или 15, първи, втори, трети, четвърти, пети ще печелят. Така че въпросът е само да дойдете, да я видите. Аз за харесването, аз гарантирам, че ще харесвам. Така че сега ще ви покажа двигателя. Доста големишко. Заземене. Източена на водата отдавна. Маслото му е източено. Съответно съм купил и филтри, и масла. Всичко, което се полага. Лъйзайте. Това е. Като цяло просто перфектно състояние, казах. 2, 3, 4 скиори, колкото може. Също има живарник за жива риба, която живанка е тук в дясно, всъщност с помпичка, която сменя постоянно водата. Просто много екстри, и сонарите, и гейджовете, и електрическите мотори, хидравлик, няма какво да споменам, че го има. Няма нещо, което да го няма. Просто няма такова нещо. Още веднъж чакам вашите обаждания. Бетика 0361
62272, МТЕЛ 888-941-946 и Vivatel 878-100-711.